Днес бясно ще изпростеем, но ви гарантирам, че ще си запазим класата и ще си помогнем взаимно. За предобрилите с филми за възрастни хора създавам специално този клип, особено за мъжете с червени очи и болки в предмишниците. Моят опит по темата е изграден от разговорите ми с жени за други мъже, както и от мои стъпки на криво. И такива моменти е имало в растежа. Те е, но някой път добрият секс е просто какво да не правиш. Ако тази паралелна реалност, наречена порно индустрия, стане неизменна част от вашето ежедневие, това ще доведе до дупки в мозъка ви и дупки в душата ви. Но най-страда твоята представа за секса. Никога не вземайте порното за истина. Допускайки, че партньорът ти е способен на абсолютно всичко, което ти си гледал, това неминуемо ще доведе до разочарование. Особено ако търсиш своята дама на чалгия в студентски, там жените просто не са такива. Те не правят такива неща. Та в порното това там са актьори и това е на ушки. Никога водопроводчика дошъл във вас няма да започва от никъде така да се дръгне по пакета. Не ми се вярва и да има толкова брутални монахини някъде по света. Но не, ние мъжете просто попиваме лошото като гъби и това води до тези 10 грешки, които са породени от гледането на много порно. На първо място най-болезнената грешка. Ударът под кръста, нашето болно място. Истинската болка на всеки мъж, който прекалява с филмите за възрастни, това е комплекса за размера. Не бе човек, жената няма да си ляга с кон, за да иска лакът. Не е нужно да можеш да трошиш плазми в хола с него, за да бъде доволна една жена, има нужда от съвсем други неща. И това, но нека сме честни, в порнографията всичко е по-голямо от нужното и по-голямо от истинското. Мъжете там приличат на някакви киборзи, на някакви супер хора, които са натъпкани с всякакви неща, с силикон, с спрейове за оголемяване, с спрейове за задържане. Те ти открадват реалната представа за нещата, но ако пък някой път се притесниш безвъзвратно, помни, че докато имаш ръце, още си в играта. Втора голяма грешка на мъжете е техниката, наречена пребиване от бой. Тук споменавам, че това може и да мине при някакви крайни мазохистки, но стимулацията е едно и умруците съвсем друго. Всички апъркъти, кетчхватки, тръшвания, суплекси са може би малко в повече. Ако извадиш ножове, мисля, че е добре да се обърнеш към професионална помощ. Ей, тук беше блестящия момент за продуктово позициониране на психоложка. В този ред на мисли всички малки, средни и големи бизнеси, които се припознават с мен, с моето видеосъдържание, винаги може да направят първата крачка и да се свържат с мен в моя инстаграм stefan.popov.chefo или по моята поща spopov@klomba.abv.bg за съвместна работа. Отворен съм към колаборации с всички и ви гарантирам, че количеството на одобрените продукти, които биха се рекламирали, със сигурност няма да бъде за сметка на тяхното качество. Абсолютно сигурен съм, че с пичовете от вас ще се разбере моментално и всички по веригата продукт, влогър, публика ще бъдат доволни и ще им бъде полезно. Затова не се колебай, стани мой спонсор. Ютуберите също имат нужда от храна и от вода. Пиши на инстаграма или на почтата ми. Ай, чао! Та си говорихме за боя в спалнята. Точната поза ще те доведе до правилната стимулация, а не неуместните маваши герита. Пич, моля те, не карай жената да казва на вас заветно по-леко, за да може ти да се върнеш 15 минути назад в отношенията ви, където дори не се целувахте. Трета грешка, която аз никога не съм правил, дори от срещната страна да ми се е цупила в продължение на цялата вечер. Ти порно промити, не ползваш кондоми. Ама то аз съм първия на нея. Тя никога преди това не го е правила. Чакай, само връхчето. Чакай, аха. При редовен полов живот и голяма бройка на партньорите никога не забравяй гумата, брат. Пазиш себе си, пазиш нея и няма да ти говоря за всички неща, които можеш да хванеш и не визирам на стинка. Мен жена буквално ми се е молила да бъда без кондом. Няма пък. Няма. При мен това се случи след сватбата. Порно актьорите и актрисите брак нямат, не се заблуждавай. До тогава всичко поставям под съмнение. Пакетирай го и да ти е мирна главата. Пък и чисто финансово, по-добре левче разход преди, отколкото след това цял живот месечна издръжка. Но тъй. Четвъртата грешка, която хората правят е да забравят форплея или иначе казано за рибявката, в която става ясно, ще го бъде ли това нещо тая вечер, няма ли. Мъжът по природа няма много нужда от нагласна настройка и прочее. Нас да ни хванат на къс пас на погребение и сме готови. Женската природа обаче е малко по-емоционална и я си избързал, я си изгорял. Нали знаете, изключително кринджи и тъпите разговори в началото на всеки порно клип. Здрасти, брат, какво става? Е, нищо, брат. При тебе? Нищо, брат. А при тебе какво става? Нищо, момчета. Как се озовахте в дома ми? Аз съм от специалния отряд по борба с самотата при красивите жени. Аз просто минавах и исках да се убедя, че всичко е наред. Аз съм полицай под прикритие. А
Хайде ще ви пусна. Аз съм убеден, че вие бихте били способни на нещо повече. Пичове, не забравяйте форплея. Петата грешка, особено при мъжете, това са за нереалистичните очаквания при самия секс. Пич, имаш срещу себе си друго човешко същество, на което не е платено да е в леглото ти, ако разбира се не си на проститутка. Няма как да очакваш тя винаги да е на макс. Това не е робот. Да крещи, да вика, да стене, да рита стени, да стреля с арбалет. Някой път ще случиш дъска, някой път ще случиш пък експресивност на покер играч. Това е част от играта и дори да ти е неприятно, не би трябвало да те учудва. Шестата грешка е, че просто мъжът забравя да говори по време на секс и да пита какво иска жената. Това, че в порнофилмите най-вероятно си има точна хореография на обложене, това не значи, че при вас ще е така. И не, никога не се уговаряш през кои пози ще преминеш преди секс, все едно е някакво съчетание по художествена гимна. Не! Ако нещата не стават от само себе си, няма нищо срамно и лошо ти да попиташ жената в крайна сметка какво предпочита и какво обича. Като под точка на грешката обаче тук слагам и прекалената комуникация. Някой път просто е хубаво да мълчиш. Ако сте правили поне една от тези грешки, цъкнете един сабскрайб и една камбанка за канала на Скефчо, за да може все по-често да съм ви полезен. Седмата грешка е, че все още има мъже, които не използват така, как да кажа, масло за двигателя. Ма няма как колата да върви бясно, ако няма масло. По-вероятно е даже двигателят да се скапа. Отново, какичките и бабковците в тези филми имат специални дубли, в които това те го правят и те нямат нужда да го унагледяват по време на самия тейк. Осмата грешка, до която съм достигал аз самият, разбира се, в зората на моя сексуален живот, не наскоро, това е да сменяш позицията прекалено бързо. Така най-често мъжете печелят време, за да отложат неизбежния финал. За жената това обаче може да е доста изключващо, ако мъжът попрекали и започне да се вкарва в тетриса повече. Девета брутална грешка е не спирай, не значи забързай. Когато една жена ти каже да не спираш, това не значи ти да си представиш, че си шевна машина и да вдигнеш рязко темпото нагоре. Жената е казала да не спираш. Това значи, че тя е харесала събитието до този момент. Харесала е тяхната скорост. Тук съм абсолютно убеден, че всеки мъж е правил тази грешка, кълна се в канала си. Десета грешка се появява, когато откриеш това малко съкровено място на входа на дебрите на жената. Онзи малък приятел, който носи по-чувствителна душа от останалите й части. Така ти няма нужда да го третираш все едно чистиш чинии с уния металните гъбички. Няма нужда да й докарваш стрес. Ако не знаеш как, по-добре питай. Ние като я нямаме тази част, мисля, че не е срамно да не знаем кое, какво, как и къде. Абе, нека да сме си честни, да си в спалнята не винаги е събитието на годината. Някой път просто това е 10 минутно освобождаване от стреса и това е супер. Няма нужда да се предъвква, няма нужда да се преобмисля, то е такова каквото е. Приятели, ако харесвате това, което правя като видео съдържание, можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума, разбира се, близка до вашето сърце. Идеята на абонамента е аз да повишавам качеството и бюджета на клиповете, за да може наистина да доведем до коренна промяна в интернет и спростяването в България. Защото му липсва малко класа. Вече някои хора се абонираха, аз ви давам дума, че първите 50 души, които го направят, аз с тях ще организирам една фен среща, първа по рода си, в която ние ще можем да се видим и да си поприказваме за бъдещето на канала и как го виждате от тук насетне вие. Защото той е ваш и винаги ще бъде за вашия кеф. Цъкнете един фолоу в Instagram, за да сте абонирани за моите безсмислени сторита. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо. Намалете порното, приятели. Ай, чао!